Кукерът с изразителната птича маска и ярките костюми беше герой в българско малко градче. Всеки път, когато злите духове заплашваха хората, той се появяваше, готов да ги победи с помощта на своите звънци. Една студена зимна нощ градчето застана под проклятие. Злите духове излязоха от сенките, таинствено пръскаха страх и омраза около хората. Страх и безпокойство ги обзе. Отнесени от молитвите и вярата към Кукера, те го помолиха да ги защити. Кукерът бързо взе своя цветен костюм, сложи маската си на лицето и в краката си обу блестящи бели обувки. В ръцете си държеше своите златни звънци, оръдието, с което щеше да се бори с злото. Хора излязоха на улицата, за да наблюдават героя, който неутрално беше изчакал момента да започне. А когато първият зъл дух се появи във въздуха, Кукерът тръгна с впечатляващо присъща му грация и енергия. Звънците си раздробиха злото, изпращайки го в другия свят, звука на звънците беше мощен. Техният звук разпръскваше злото, ограждайки и защитавайки духа на всеки един човек. Кукерът се вихреше из около, разклащайки звънците си и създавайки шум, непоносим за злото. Тъмните сили се опитаха да се противопоставят на Кукера, но неговата воля и опит се оказаха несравними. От слънчевите залези до ранните зори, Кукерът неуморно продължаваше да води битката. Злите духове бяха преборени, на сутринта градчето се събуди с усмивки на лицето. Хората се събраха на площада, за да благодарят на своя герой Кукера. Вятърът се носеше с песни и великолепие, а Кукерът с гордост прегърна с любовта и признателността на цялата общност. Тъй като злото никога не спира, Кукерът се появява всяка година, готов да се изправи срещу тъмните духове и да отчарова градчето Бабата с магията на своите звънци. Той остава върховен герой, символ на сила, вяра и надежда за всички, които го нуждаят.